Около 200 човека се събраха на мирен протест срещу мръсния въздух в Благоевград. Според протестиращите, въздухът в Благоевград се замърсява основно от големия биотец и още няколко промишлени предприятия. Няма никакви филтри. Никакви филтри. То пуши с километри. Ще има предпоставка на мъглата и за ПТП, на магистрал, автомагистрал Струма. Никой не обърна внимание. Да има търба за метан, той да гори през дена семки, през нощта да изгаря парцали. Те, ние не вераме на органите. Ето, снимайте плакатите. РИОСВ, аз от 10 години правя протеста, в момента той продължава. Знаете ли колко деца има онкоболни? По думите на протестиращите, казусът с мръсния въздух в Благоевград е от години, а досега институциите не успяват да разрешат проблема. Ми всеки ден при нас е сажди. Колите са ни покрити изцяло с сажди. Въздухът е мръсен. Сутрин ставаме, навсякъде има дим и аз мисля, че това трябва да бъде спрямо, понеже все пак нашите дечица и ние дишаме този мръсен въздух. По доклад на Европейската комисия, в Благоевград умират около 100 човека, това е процента, от замърсен въздух. Забележете, ние сме на дъното в тези класации. От общината обещаха, че до няколко седмици ще бъдат осигурени две мобилни станции, които денонощно ще замерват качеството на въздуха в града. Едната станция ще бъде пред ТЕЦ Рубин, нон-стоп, докато не се реши този проблем. Другата станция, те са мобилни станции, другата станция местиме където имаме проблем, слагаме там, мериме един месец, два. Ако не бъдат взети мерки от страна на отговорните институции, протестиращите са готови да блокират главен път Е-79 и автомагистрала Струма.